А на Васева и Румен Дешев са авторите, които ще изложат картини тази вечер от зала Байер в Стара Загора. Те са в студиото сега. Здравейте! Здравейте! На вас и на вашите зрители. Разбрах, че сега днес ще подреждате картините. Какво ви води в Стара Загора? Как стана тази връзка, за да изберете града? Вие сте от Приятели, Благоевград, да, само да, това да Благоевград, кажа. покани ни един колега, Петър Петров, и така се случиха нещата. С колко неща участвате? Каква е изложбата? Моите картини са 12, с около 20. да. значи 20, 32. Да. Какви неща представяте? Модерна живопис. Модерна, да. Абстрактни Да, общо казано, да. пейзажи. Да. Колажи и смесена техника и акрил и масло. Как се комбинирахте двамата, защото това също е важно. Много добре ни стоят картините, моите и неговите едни до Да, други. аз ще да питам Да. дали се получи Да, това много добре се допълване получава. един Ние с друг. да не правим за първи път съвместна изложба. Предполагам, че вашите зрители ще го видят до вечера. Ами ние сега, ето и виждаме част от Колаж, да. нещата ви на плазмата. Ние затова правим този разговор, да предизвикаме интереса на хората, да Аз се дойдат да надявам, ви че така видят. ще се Да, случи, да. надяваме се да видят нещо, което не са виждали до сега. За първи път сте в Стара Загора. За първи Абсолютно за път първи сме, път, да. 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 Как така ви изглежда града като отношение към изкуството? Понеже ние с нощи късно дойдохме и още не сме се Днес ориентирали, ще се смисъл те запознавате, първа, да. да. И до вечера ще видим. Наживо. Да. Колко? Надявам се да В има 18 интерес. часа е изложба. Да, в 6 часа. С какво се... Вие сте на свободна практика, доколкото разбирам, и двамата или не? Да. Аз съм преподавател в Югозападния университет. Значи не ми е много точна информацията, да. Да. Добре, вие сте на свободна практика Да. или... Да. Имам и малка галерия в Благоевград. Добре. И това е общо взето. Добре, за каква техника представяте днес? За също може би да кажем. Трябва да го видите. Тъй, не може да се обясни. Трудно мога да ви обясня, да. То това е Точно, трудното да. на такива разговори с Да. художници. Това е трудното, защото те си казват, аз съм нарисувал каквото съм искал да кажа, няма Да. нужда да го казвам с думи, а те Да, но публиката дали с ще го види картина. е друг Обаче хората въпрос. не са настроени Да. на вашите струни на възприятие Да, и така е. усещане, така че ще се наложим няколко думи все пак да подредите, да. Ами, връзката между реалността и фантазията. Най-общо Да. казано. Тя така се Добре. казва и изложбата относително на реалност. Да. Какво преподавате в университета в Благоевград? Преподава рисуване и графика. Да. Тук също има някаква такава специалност Да, от миналата педагогика. година Пепи Да. спомена колегата. Такава. То, мисля, че той е даже и преподавател там Точно така, да. в университета. Как ви изглеждат интереса на младите хора към изкуството? Защото ние все говорим за IT специалисти, Ох, за нови ами, какво ми специалности, кажа? свързани в този сектор, в бизнес сектора, а пък хуманитарния, като че ли някакси го загърбихме. Напоследък има повишаване интерес като цяло. Преди, Е, може би, до добре. 3-4 години беше, буквално казвам, страшно. Никакъв интерес, нулев. Почти. Но това е такава тенденция, която се налага от доста време насам. Като си има предвид, че закриха паралелките по изкуства, смисъл, децата и студентите, които се занимаваха с изобразително изкуство, идваха оттам. Точно така, да. Те почват от И малки. Вие този сте се отлив, занимавали, доколкото видях, с да. детски групи. и този отлив е поради факта, че такива липсват или са вече много малко. Това се опитвам да някакси във всичките разговори, посветени на тема изобразително изкуство, да изведем като някаква нишка да се възроди интереса към това, защото светът без изкуство е някакси много тъжен свят. И се опитваме да видим къде и защо това нещо се прекъсна. Ами това е държавна политика. Очевидно. Очевидно. Ако държавата не положи усилия, нали, все пак и Вашите въпрос на усилия финансиране, са нашите са ограничени. недостатъчни. Да, В смисъл, точно в така. рамките на... Но Ако така не държава става. не Така става. не става. Сега виждаме, че има някакви извънкласни форми.
В училище не знам доколко сериозно са застъпени. Тоест, те са някакви по... Рисуването е твърде пренебрегнато. Много схематично и лежерно е. Сега. Те факторите, които оказват влияние, са страшно много. Родителите, които са част от това поколение, дето загубил... Да. Оттам идва от родителите, идва, да. Защото това е поколението, както казват мои познати учители, поколението на Радка Пиратка. Точно. И оттам вече то води след себе си своите така, липса на интереси и други. Последствия, да. Водим този разговор, защото от това как възпитаваме децата и какъв е интересът на младите, зависи кой ще влезе на вашите изложби. Да. И кой ще продължи да рисува след това? Да, и кой ще продължи да рисува? И какво? Да, това е много... Да. Много интересен въпрос е какво също. И какво ще правим ние, пък дето все пак имаме някакъв интерес и не е важно това да се случва в живота. Да. Аз като преподавател имам такива наблюдения. Страшно кадърни деца с изключително изкривена естетика и художествена култура. Това не е ли страшно? Страшно е. Затова ви казвам, че какво ще продължат да рисуват? Къде се изкривява естетиката според вас? Еми... И кога? В училище започват нещата. И в семейството също. Отиват да рисуват, страшно добре, но не се възпитават по начина, по който би трябвало да се възпитават. В смисъл да гледат стари майстори, да гледат изкуство. Да. Впечатляват се от видеоигри, от разни герои, такива комикси или пък... анимация някаква и за тях това е номер едно, но всъщност не е така. Всъщност масово в момента е точно това, да. Отношение, точно, комиксите, да. И видеоигрите. Но това не е изкуство. Да. Къде остава останало? Мен ми прави впечатление като абсолютен лък, обаче, че има някакви детски школи, които се наруиха сега, които обучават деца, обаче това, което ги обучават, ми се струва доста сладникаво и, как да кажа, далеч от някакви по-сериозни. Сега някакви сладникови изгривчета, залевчета. Това почва от децата. Така да, се възпитават, да. Нали? Да. Сещате, че те като пораснат, това ще правят. За съжаление, така. Как се борите с такива остатъци или въобще с такъв начин на възприемане на света? Ами как? Аз постоянно ги карам да гледат примерно стари майстори. Албуми. Да. В момента аз не мога да си представя как е възможно това. В една ситуация, в която интернет, достъпа до изкуство е абсолютно свободен. По наше време, ако не си купи човек албум, няма как да види. Не го правят. Предпочитат да гледат други неща. За съжаление. Не се ли чувствате много самотни в това си занимание? Не. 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 Вие обаче мълчите. Да, защото понякога ми става страшно за това, което идва. Да. Ами, да се опитваме все пак да поддържаме някакво огънче. И доколкото можем, правим всичко възможно, поне аз. Още веднъж да ви дам на вас думата да поканите хората тази вечер, за да видят. Ами, ще се радвам всеки, който обича изкуството, да заповяда вечера на изложбата. 18 часа ли откривам? Да. 6 часа, да. Добре. Анна Васева и Румен Дешев за първи път излагат картини в Стара Загора. Ще го направят в зала Байер тази вечер в Стара Загора. От нас успешен ден и още веднъж честит първи учебен ден на всички ангажирани в това занимание.